Здрасти хора, днес ще играем Free Fire. Абонирайте за Милчо Вълк канала. Абонирайте се да виждат известия гад кача ново видео. И нека да започнем. Да играем след като някакви неща. В момента искам да събирам за тази стена. Силните. Не ще играем и тук. Да, смирих. Явно хора, ще играем. Първо искам една загрявка и тук. Аз много не мога да играя. И нека да започна да видя. Ама аз мога да играя, не че не мога. Аз съм силен. Ма максимално много не мога. Ето вижте. Аз играя с тая. Ой, само си променя настройките. Аз тук е изло. Извиня се. Нека започваме. Малко не съм от най-много хетки, ама аз от близко гледайте какви грамадни хетки му. Близко съм аз, най-силен. Тук е терена за загрявки, да станеш все по-силен. Там има за да се паеш от стени. И тук има да избягваш. Малко извиня за че спамя. Малко свикнах да спамя, защото ти ми бил по-лесно, ама трябва да свикна само да спамя.